Тел Авив 3. Рав, как човек може да разбере какво Творецът му изпраща за работа? Как човек определя какво Творецът му изпраща в работа? Преди всичко той разбира, че в неговия разум и сърце идва всичко от Твореца и това идва към него, за да може той правилно да отреагира. Това е, което има. В съдията няма нищо друго, освен очите, с които той вижда, и това, което аз виждам в разума и чувствата. Аз съм длъжен как се казва, да зафиксирам трябва да зафиксирам и от тук да започна да работя. А защо той казва, че трябва да се моли за успех? Защо не се удовлетворява с усилия? Тук той не обяснява. Творец, помогни ни да се спасим и ни изпрати късмет. Тоест, аз моля Твореца той да помогне. И ние просим късмет. Но как аз моля от Твореца късмет? Къде е моят труд? Къде са моите усилия? Ако работата е в съответствие с възнаграждение и наказание, истината, т.е. по линията на истината, т.е. всичко, което съм направил, то аз съм заработил. Но това говоря, но има и още нещо. Ти си длъжен да молиш, да просиш и да очакваш, че ти ще получиш даже без усилия. И това се нарича късмет. Изпратил ми е късмет. Какво значи късмет? Ако аз съм направил нещо, даже неправилно, и въобще нищо не съм направил, аз моля за късмет. Както детето пред майката. То плаче, проси, изисква и тя прави, и тя му дава всичко, защото го обича. Ето и тук. Ние също сме длъжни да просим. А какво добавя молитвата в успеха? Молитвата създава всичко. В крайна сметка тези два пътя, ако ние вървим правилно, доколкото това е възможно, ние се объркваме, поправяме се и по такъв начин ние напредваме към срещата с Твореца.